А, а, Има един тук човек, сега влезеш, ще го видиш, Noob Play Моника. Това човек... не, той влезе от нашия отбор. Ако го видиш, стопи го от мене. С кой си говориш, бе? С теб. В разговора няма никой. Бачек, ти си луд. Стеф, как си? Стеф, чули ден, бе? Как те ви чувам и двамата, бе? Това не е нормален. Дени не съм ненормален. Не се бавам, чувам и двамата. Умри, бе, Стеф. Дами и господа, аз бях с наглес и вие слушате Микаче, който си говори сам. Виждате? Какво? Чуйте са. Саче... Какво? Половин час игра. 20 минути умиране. Аз си казвам, тук са пълни ботове, ама много чекалят. Да, човек, аз се бях заглушил и ти пак сам си говориш. Дени, не си говоря сам. Вземи го разбери, че в момента разговарям с теб. Добре, ясно ми е. Вече разбрах. Стеф, То малко то верно мисли, че съм луд. малко е ненормален.